Добре дошли в Invoice Hub, вашият интелигентен асистент за управление на разходни документи. С Invoice Hub, управлението на множество бизнес единици никога не е било по-лесно и сигурно. Независимо дали сте собственик на няколко фирми или счетоводител, обслужващ различни клиенти, нашата платформа ви осигурява ефективност и прецизност във всеки аспект на вашата работа. Тостак интуитивен интерфейс е вашата отправна точка към света на автоматизираното и ефективно счетоводство. С Invoice Hub цялата информация, от която се нуждаете, е само на един клик разстояние. Независимо дали добавяте нови документи или преглеждате съществуващи, или пък анализирате финансовите си данни, нашият контролен панел ви предоставя пълен контрол и прозрачност. Тук можете да видите детайлна информация за използването на услугата и вашите права в системата. Виждате ясна статистика за използването на AI функциите, както и информация за месечни и общи лимити. Този екран демонстрира колко лесно може да бъде управлението на вашите разходни документи. Качвайте снимки или PDF файлове на фактури, дебитни или кредитни известия. Няма значение от ръкопис или машинен текст. Invoice Hub разпознава всичко. Използвайте Drag and Drop или камерата на вашето устройство, за да качите нов документ. Нашата AI технология автоматично извлича ключова информация от документите. С Invoice Hub процесът на въвеждане на счетоводни документи се превръща от досадна задача в бърза и ефективна операция. След успешното качване и обработка на вашите документи, системата не само извлича данните, но и извършва серия от интелигентни проверки, за да гарантира точността и съответствието на информацията, като например проверка на ДДС номера и съпоставяне на ДДС номера с името на фирмата на документа, както и автоматична проверка на съответствието между данъчни ставки, суми и общи стойности. Обща валидация на фирмени данни, както множество други валидации за осигуряване на пълнота и коректност на данните. Invoice Hub не само автоматизира въвеждането на данни, но и значително намалява риска от грешки, като предоставя интелигентен слой за проверка и валидация. Това ви позволява да се концентрирате върху анализа и вземането на решения, вместо върху ръчната проверка на данни. С Invoice Hub точността и съответствието са гарантирани, спестявайки ви ценно време и ресурси. В вашия контролен панел имате мощен инструмент за менажиране на контрола на достъпа. Прецизно задаване на права и роли, кой потребител с какви права, дали някой може само да добавя нови документи или пък да вижда всички или само добавените от него. Имаме и различни интеграции, например с Slack и Google Drive. Ако изберете интеграция с Slack при качване на документ, има опция картинка от документа да се сподели в общ канал в Slack. А ако изберете Google Drive, системата допълнително ще репликира всеки документ в подпапка в Google Drive с име, текущия месец и година. А на този екран ви представяме една от най-мощните функции на Invoice Hub – нашата интелигентна система за търсене. Този инструмент трансформира начина, по който намирате и анализирате вашите счетоводни документи. Ключови предимства на нашето търсене. Това е многоаспектно търсене. Намерете документи по име на контрагент, продукт или услуга. Търсете в съдържанието на прикачените документи. Разбира се, от тук може и да експортирате в табличен формат всичко, което ви е необходимо. Дигитализирайте вашия бизнес. Всичко това за под 10 лева на месец. Тествайте безплатно още сега. А за въпроси не се колебайте да ни пишете на Hello Invoice Hub Talk Work.